Слобанските партизани. Все пак аз не държа непременно някакъв оптимизъм така да внушим на нашите хора и в България, и в Македония, но така или иначе тази крачка, която се прави утре, е много важна и аз съм сигурен, че наблюдател така толкова еродиран като вас може да каже кое е позитивното, макар и като формула. Значи позитивното на това нещо, първо, че България вече решава неща в рамките на европейското семейство, където тя трябваше да бъде реабилитирана отдавна. Веднъж. Второ, ние се държим наистина като една европейска държава, която посреща партньорите си от Западните Балкани, с които за радост, за зла участ сме в почти роднински връзки с всичките от една от тях. Това е верно. От друга страна, това е възможност да се даде на тези, които все още могат да пътуват чисто финансово от Македония, да видят колко се е променила България. Да, това е защото много България важно, се променя непрекъснато. Сега ние не сме доволни от темповете, с които се развива. Ние не сме доволни, защото живеем времето. Отвън погледнато България извървява не и Македония наистина така. Ами аз ви благодаря сърдечно и наблюдаваме. Знам, че агенция Фокус ще бъде така в фокуса на Фокус, ако мога така да направя този каламбур, ще бъдат тези събития. Вашата пристрастност към темата в добрия смисъл на думата е известна, така че разчитаме изключително много на съдействието на агенция Фокус и лично на Красимир Зунов. Още веднъж благодаря. Продължаваме нататък с нашия така разговор. Нашия разговор до голяма степен е неформален и не е чисто исторически, както забелязвате, драги зрители, но в крайна сметка ние не можем да не подходим до известна степен така аналитично, публицистично към подобна тема. Да допълня казаното от Красимир Узунов. Имах възможността да говоря с дипломати, които последните дни по време на дипломатическата офензива на Македония, обиколките на македонския премиер и министър-председател и са важни западни столици, за да са общували с македонски дипломати. Общо взето, те ми казаха, че пресещи с македонски дипломати не са чули никаква благодарност за това, че България е подкрепирала отпадането на визите без никакви условия. Единствените им тема е била, вие ще ни подкрепите ли да ни дадат дата. Тя неблагодарността е малко национална черта за голямо съжаление, тъй че това също показва, че са българи, но... Тоест, отношението към българските представители продължава да бъде като към длъжници. България им е длъжно за всичко. Само да помоля колегите да пуснат един видеоматериал, нека да погледаме така малко красотите на българската земя Македония, специално района на Охрид, на Охридското езеро, това е място, което е скъпо на всеки българин, тъй като в крайна сметка ние самите, драги зрители, не познаваме достатъчно добре част от собственото си отечество. Ние не познаваме толкова добре Македония. Много, ето, виждаме как се спекулира примерно с това нещо тук, но с този знак той се... Ето, или пък да речем, маските от Требенище, те са върху една моя книга, включително, тъй че тяхната принадлежност към българското културно пространство е несъмнена. Но ние няма да коментираме кадрите, просто ще ги използваме като фон. Така, нека да продължим нататък с анализа. Каквато и помощ да отказваме на Македония дипломатическо равнище, не се чуват благодарности или те са куртуазни. Те не достигат, т.е. те се формулират, да кажем, в официални срещи, но те не достигат до македонското население. А да не говорим за медиите, които посетите Красимир Узунов, където антибългарският дух се водещ. А се поставят нови искания към България. Вие нали ще ни подкрепите да ни дадат дата сега на срещата на високо равнище в Брюксел, което не се случи единствено поради твърдата позиция на Гърция по темата. Българската позиция там не се чува. Тя беше следваща, изчаквателна. Каквото решат големите и силните, това ще направим и ние. Аз се поможа да добавя само да кажа, че всъщност българската позиция беше обвързана до голяма степен с гръцката позиция, и което е още по-трагичното. В македонските медии. Да, това, което каза, да, това, което каза господин Симиров, може би щеше да има някаква логика, ако да речем България изчакваше позицията на Германия, на Франция, на Великобритания дори да речем. Но ние изчакваме позицията на Гърция. Гърция в момента, заради това, че най-старият член на Европейския съюз от балканските държави, които към настоящ момент са три, България, Гърция и Румъния, едва ли не е възприемана в Европейския съюз. Като началник на... Не точно като началник, а един като експерт. Да, експерт. Като експерт по балканските въпроси и по балканската проблематика, която пък добре е известно в Европейския съюз, че всички много се плашат от балканските проблеми, с оглед не само на войните през последните 20 години, но и въобще в исторически план погледнато. Така че в един момент се получи така, България чакаше какво ще каже Гърция, което пък в един момент се забеляза и в Македония, и там направиха веднага връзката, че видите ли имало някаква българо-гръцка
коалиция срещу Македония, което не е вярно поради няколко причини. Първо, не е вярно, защото България, за съжаление, както и с вас коментирахме преди това, не само, че няма политика. Би било добре да имаме някаква дори и лоша политика в Македония, но ние нямаме. Имаме най-съкратна политика. За да направим някаква такава коалиция с Гърция, би трябвало все пак да имаме някакъв замисъл за това какво ще се случи на втората. Ето всичко това, драги зрители, не е българска история, според пропагандата в Скопие. Точно така. Ние такава стратегическа програма нямаме. Втората причина, поради която е, че поради която всъщност не може да говорим за това, че има някаква такава коалиция, най-малкото в крайна сметка ние не трябва да забравяме, че една повече от 50% на част от географската област Македония в момента продължава да се намира в Република Гърция, в която живеят над 500 000 българи. Едно непризнато малцинство, за което пък ние въобще и дума не обелваме. И ние двамата с вас сме обелвали. Правихме цяло предаване. Вие филм правихте, даже два, но. Това в случая не е чак толкова важно, защото много по-важно е какво ще предприеме българската държава. Точно така. А тя, българската държава в случая, не предприема нищо. Така че нашата позиция по отношение на Македония е никаква. Ние нямаме политика, ние българска държава нямаме политика. И аз мога да задам въпроса сега последния начин. Какво би станало пък да речем, ако Гърция не беше толкова твърда по отношение на проблема с името? Да, и аз съм се задавал този въпрос. Македония щеше да влезе в. Тоест, щеше да получи покана за членство и в следващия момент, разбира се, всички останали отстъпки, ние видяхме какво направихме, за да влезем в Европейския съюз. Те ще направят дори по-големи отстъпки, сигурен съм само и само. Защото и господин Узунов го каза, там действително настроенията, които са в момента, са изключително песимистични, ако и да им падат визите. Но само и само да влязат в Европейския съюз, те ще направят всички отстъпки. Какво се случва тогава? Македонски език става официален език в Европейския съюз. Така, наречен е македонски език, да. С някои думи казвам, македонизма ще получи международна легитимация. И никой не може да ги спре. Те и в момента ни правят проблеми. Той няма научна легитимация, момента, но ще има дипломатическа точно, държавна легитимация. Международна, да, международна легитимация. Те и в момента ни създават проблеми, когато България е в силна позиция, когато България е в такава ситуация, в която може да диктува правилата на играта. Представете си какво ще стане, ако станат пълноправна членка на Европейския съюз. И те ще ни спукат всяка седмица, ще има доклади за нарушени права на македонците в Пиринско, ще искат всичко, което можем да си представим в момента, умножено по 1000. Така че ние трябва да мислим в перспектива, за съжаление, България не се мисли. Не само по отношение на Македония, но и по много други въпроси. Ние нямаме политика и това е големия генерален проблем. Сега като става дума за политика и за политолози и за политически наблюдатели, ние ще включим и зрителите, тъй като това предаване съм сигурен, че интригува много хора. Дай Боже да са много хора, тъй като не може да бъде безразлично на никой нормален човек в България какво се случи с Македония. Това са 1 400 000 души с нашата кръв. Ние ако не се интересуваме от съдбата на 1 400 000 души от нашия собствен народ, въобще за какво да говорим? Просто не виждам смисъл изобщо да обсъждаме нашето бъдеще. 1 400 000 души, това не е малко за нация като нашата. Не е малко въобще като човешки същества, като хора, които всеки сам по себе си представлява една вселена, ако се изразим така малко по-поетично. Нека да чуем един зрител. Слушаме ви. Моля ви за кратки въпроси. Здравейте, господин Павлов. Здравейте. Георги Иванов от Казанлък. Вие сте съименник на македонския президент, така че това. Също е знаково. Не сте си променили мнението за разлика от него. Да, слушаме ви. Добре. Поздравяваме вашите гости, пак повтарям, Костадинов и Асимиров. Да. Сега, преди да задам краткия си въпрос, господин Павлов, вие говорихте за Георги Димитров, пък той днеска се навършва точно 130 години от рождението на един друг герой от приказките, Йосиф Висарионович, Сталин, да. По-известен като Сталин. Той е много дога, така. И с друга, много голям принос за темата, бих казал. Пък и българските комунисти го уважават още. Сега, и да кажа, че за господин Костадинов, че ВМРО в Казанлък по случай годишнината от Ньойския договор раздари 350-400 книги напълно безплатно, ги подари от книгата на Репози «Войната се връща» на студенти, ученици и граждани на Казанлък. Една много родолюбива и патриотична постъпка. Да, да, господин Павлов. Да. Сега конкретният ми въпрос към вашите гости. Да, точно така, точно така. Правилно, точно същата книга. Да. 400 книги бяха раздадени от ВМРО напълно безплатно за гражданите и родолюбците на Казанлък. Сега, въпросът ми е, понеже наскоро четох в една македонска история, нали, темата е за политика и история между отношенията на Македония и България, и македонската история пише, че през 1944-1941 година българските окупаторски военни сили извършили чудовищни престъпления и местното партизанско македонско движение ги сломило и ги разгромирало напълно. Моля вашите гости да коментират политиката на българското правителство от 1941 до 1944 година, какво е вложила България в Македония и какво е направило така митично
сериозното извънземно македонско партизанско движение срещу нашите войски. Господин Иванов, имаше... Довиждане, да, за нови срещи. И аз ви благодаря. Имаше една книжка, която на